Отворете Task Canvas. Вляво въвеждате изискванията и виждате разговора, а вдясно се показва прегледът на задачата. Въведете изискванията за изследователска задача по Claim Evidence Reasoning, SER, която искате да създадете. Щракнете върху изпращане, за да предадете изискванията на Task Canvas и да генерирате чернова на задача. След изпращане изчакайте отговора на AI. Прегледът вдясно ще се обнови след като генерирането приключи. След завършване на генерирането, левият разговорен панел показва, че AI е създал чернова на задача. Вдясно се появява съдържание на задачата за преглед, а не само празен placeholder. Прегледът включва ситуацията, задачите за отговор и самооценката. Учителят може първо да ги провери и после да запази. Щракнете бутона Save Task в горната навигационна лента, за да запазите задачата от прегледа в платформата. При запазване изчакайте бекендът да създаде задачата. След това ще получите Orels Taskid. След успешно запазване, в зоната за разговор ще се покаже, че задачата е създадена. Системата генерира Orel за страницата за работа на ученика. Адресът съдържа Taskid и може директно да се даде на учениците. Системата генерира и Orel за редакция от учителя. Адресът също съдържа Taskid и може да се използва за последващи промени.